Здравей, YouTube! Аз съм мистер Аникъл БГ и това е втори епизод на моето оцеляване. Така. Днеска ще търся мина и ще такова. Не, така. Да, ще търся дъмата, такива неща. Сега това ще преместим. Отивам за дърво. Първо малко дърво и ще ходя в мините. И ще си направя легло. Ама тия дървета мен не им трябват. Ей тия. Така. Още. Само момент. Така. Това ще ми стигне. Ох. Абе. Бърка. Така. Първо. Но легло. Ще направим. Ей, тук ще го сложим. Той е чест. Ще го направя двоен. Не. И това тук ще го преместим. Ей, тук. Не. Добре, пак се отваря. Да оставим това. Печките. Ето. Те ще ни слоим. Това ще оставим. Това и това. Той, значи. И ябълки и... Айде ходим. Чай му. Ох, чакай аз. Така е по-добре. Айде бе. Добре. И да тръгваме. Чакайте малко, тук ще разчупя. И ще почна. Ето камината ще почна. Така. И... малко. Ще покопам малко надолу и... може да спра. Няма много голям шанс да намерим мина, ама... ще видим. Мисля се много яко. Три купчета. Значи, но... Така, 3. Торчове нямаме. Ето тук третото. Малко тъмничко. Да, е така.
1, 2, 3 и 2. Ей, сега спирам да копам и ще потърся малко кол. Така. Това ще го махна. Е така. Чай, тук ще слагам вратички. Това трябва така. Това дърво няма ми трябва. И скоро може да стегля някой мод. Ще го дължим явно малко. И така. Мога да поставя вратата. Ама, я чай ви офертите. Да, бе. Не. Не. И тикви. Хубаво, че намерихме тикви, защото си направим градинка. Явно. И гъбки. Ама тая гъба няма да вземем. Отнемем тая. Така. О, не. Само да се изгубя, че тогава става лошо. Верно ли бе? Ох, както и да е. Даже там му мина бе. Аз го правя тука. Не, так малко такова. Така. Това ще не стигне за торчове. Но не е у мен. Дървото так му за още половина стая, какво имам. И добре, продължавам да копам явно. Чай сега. Е тука. Тук. Сега да копчета напред. Чакай това тука. Нищо. Но трябва ми айрон. Айрон. 2. Така. Да е по-яко е, те ще ги правя. Фак. Ама
Най-много мразя я да видим отгоре как е. Там е 2 купчета. Това ще го запълня. И кирката ми свърши. Тя за друга. Да, всъщност само крафтинг нямам. Още да си направя. Това. Четири кирки. Готов съм. Малко ябълка и продължавам напред. Имам торчове, всичко имам. Добре. Това тук. Надолу, я че на кое ниво съм? 57. Аз даже малко си поправя къща и сега. Само малко камък да събера. И сега... И това и... Преде. Копаме напреде. Но... 2... 3... 4. Стига нито айрон, нито нищо още. Съм намерил. Много гадно. Аре. Това е тук. Така. Три. Сега. Тук. И ето тук. Чакайте малко. Четири. И ето с първата кирка свърши. Ето тук спирам. Добре. Чай сложа. Добре, айде. Лошо. Бързо в леглото! Бързо! Фак. Как е? То е нощ.
Фак. Ела тука е. Ела тука. Айде! И какво като ти мачо дойш, е? Фак. Майка ти. Така е. Спри бе! Бегай! Бързо! Слагай торч. И бързо в къщата. Айде бързо. Айде бе! Добре. Как? Тук имаше, бе. Все едно. Добре. Така. Време е за осветяване. Време е за вземане на стълби. Това не ми трябва. Това ще го взема. Мерси. 9! Не бяха 10, бе. Една десетачка. Зомби. О, не, една ябълка. 0. И вече няма храна. Лягай. Ма защо, бе? Защо? Не ми да легна. Никаква идея. Тъп. Сега какво да правя? И да я знам така. Ще осветим малко. И това, ако може, ще го взема. Всъщност може. Те оградки ще са ми нужни. Супер. 15 градки. И ти мри. Кажи, моето момче. Трябва да го изпекам. Имам идея. Понеже я... Добре. Не в моята къща. И добре, това беше от мен. Коментирайте, оценявайте и до скоро.